От втората къща за гости Веринско. Изпратихме гостите. Бяха за цяла седмица. Предполагам, че ще имаме много работа. Ще чистиме здравата. Погледаме все пак какво е положението. Вълнувам се за кухнята. И моя купон тук, да. Оставени са бутилки. Добре. Общо взето, да. Така, да видим. Охо, хладилника е пълен. Сега да видим и стаите в какво състояние са. Да, тук са махнати старите чершафи. Ще сложим нови чершафи. Тази стая по същия начин. Банята и тя трябва да се измие, да се зареди сапун. Общо взето да видим какво е положението и на втория етаж. Елхата е преместена горе. Тя така иначе трябва вече да се маха. Да видим тераската. Растението е започнало да си отива. Това е гледката от тази тераса. Гледката е чудесна. Добре. Да, тук кърпи. Общо взето трябва да се залавяме за работа, защото след около 4 часа идват новите гости. Тук е разпънати дивана. Това е голямата стая с преходната преместена масичката. Добре, да видим. Тук са писали нещо хората, браво. Хубаво, залавяме се за работа. Чао за сега.